Страхуваме се от болести, страхуваме се от инфаркт и от мозъчен удар. Страхуваме се от въздуха, страхуваме се от нитратите. Грижим се за зъбите си, за стомаха си, за маникюра си, за прическата си, за грима си. И не се замисляме, че всичко в един само миг става безсмислено. Един миг, в който сме зад волана или на пътя сред автомобилите. Ако поне един път на ден бяха мислили за това, сега щяха да са живи 24 мъже, жени и деца в Русенския регион. 24 за 8 месеца. И 121 происшествия нямаше да се случат. И само като си помисли човек защо? Заради превишена скорост, заради невниманието на пешеходците, заради алкохола. Половината от тези тревожни резултати са в най-благоприятните месеци – юни, юли и август. Време без мъгли и поредици, когато денят е дълъг. А какво ли ще стане през зимата? Добре, сега какво? Твърдо казвате, че ще продължавате да карате. Ще карам, да. По-внимателно ще карам. Не могат ли да ви направят още нещо? Им няма на представа, не знам. Акто и глоби. А ако, не дай Боже, се случи нещастие, ако блъснете човек? Еми, вече аз отговарям за последствията. И нещастието се случи. На 31 август в 05 часа по пътя Русе-Разград този водач Александър Ранков катастрофира. Пострада возещия се пътник на предната седалка Асен Михайлов от град Варна. Първоначалната причина за сега, с която разполагаме, е, че автомобила е с швейцарска регистрация краден. Александър Ранков се е движил с несъобразена скорост в ляв завой. Употреба на алкохол 0,6 промили, изпробван с дрегер. Александър Събев Ранков от Русе беше лишен от правото да управлява автомобил до 2010 година. Но той нямаше намерение да се съобразява с този факт. До кога ли? И тази купчина желязо е била лека кола. И сигурно е била полезна на собственика си. До мига, в който се превръща в убиец. Не по своя вина, разбира се. Машините не убиват сами. Едва ли Алдин Юлиянов Джинджиев от град Хисар е предполагал, че ще убие 13-годишния си син Артур Алдиев и 62-годишния си спътник Игнат Папазов. Какво се е случило в 21:45 на 3 септември? Сравнително ранен вечерен час. Добра видимост, сух път. Но на 21-я километър на пътя Русе-Велико Търново просветват габаритните светлинки на спрял поради авария товарен автомобил. Друга сигнализация наистина няма. Но как е карал Джинджиев, че не е успял поне да намали скоростта? Защо е последвал страховитият удар почти без спирачен път? Алдин Джинджиев сигурно цял живот ще си задава този въпрос. Така се случи, че днес, в деня 4 септември, вървим по следите на произшествията. След голямото нощно произшествие с двама убити и един ранен, на път към Дунав мост сме на една друга гореща точка. Вие сте очевидец. Какво се случи? Мисля, че беше 10 часа, когато пред мен вървеше една гражданка, възрастна жена, на около 60-65 години. И се помъчи да пресече. Аз я задържах, понеже идеше товарна кола, но след преминаването на товарната кола, тя се спусна да бяга и това време моториста, който беше наблизо вече, направи възможност да я спаси, но не можа. Падна, удари се в тротуара, падна и с падането я повлече, събори и тя се контузия и откараха в болницата. Специално за случая, за този случай, за мен моториста не беше виновен. Ако беше. Той направи всичко възможно, но
А специално за шофьорите, може би, не винаги са виновни. За съжаление, днес, 5 септември, трябва да съобща крайно неприятни данни, които се случиха за 24 часа на територията на Русенски регион. 12 пътно-транспортни происшествия, 2 убити, 4 ранени граждани и 5 пътно-транспортни происшествия само с материални щети. На територията на нашия регион се движат близо 1/5 моторни превозни средства, а излиза по-малко моторни превозни средства, повече пътно-транспортни происшествия. Извода за нас, контролните органи, е, че на територията на нашия регион влязоха 1000 западни мощни автомобила. Водачите, пешеходците, изглежда не са в състояние да преценят ситуацията, в която изпадат. Трудно се обясняват, че тези моторни превозни средства имат по-голяма маневреност, по-бързоходни са и съответно резултатите са нещастията. Никой не е застрахован от това. Русенската община не разполага със средства за ремонт на пътната настилка и за нова пътна маркировка. Така че всеки трябва сам да се погрижи за своето здраве и живот. И шофьорът, и пешеходецът. Всеки може да мобилизира личната си дисциплина без много усилия. За много хора обаче това явно е невъзможно, ако съдим по навиците им да не се съобразяват дори с знаците за спиране и паркиране. От началото на годината до 30 август в Русе са регистрирани 2041 неправилно паркирани автомобила. Последвали са, разбира се, актове, фишове, глоби, но какво са днес 5 или 20 лева? Струва си да се помисли за една по-солидна сума, защото навикът да се пренебрегват законите на човешкото общежитие се простира на широк периметър. Да не забравяме, че заедно с нас живеят и деца, които гледат и се възпитават. Гледат и ни подражават. От началото на годината в Русенския регион са регистрирани 25 произшествия с деца. Убито е едно, ранени са 25. Само в 5 от случаите виновни са децата. Темата за децата и тяхното безопасно придвижване по улици и пътища съживяваме в средата на септември, за да ни напомни колко старчески болести е натрупала. Претенциите ни към училището на детето с днешна дата са много повече в сравнение към минали години. Но в реда на грижите ни по учебници, тетрадки и качество на образованието, последното място е на улицата, която дели децата от училището. Подобни примери има на много места в Русе и не е необходимо да ги търсим. Те сами се предлагат. Като знам какво трябва да се направи в тези райони за безопасното придвижване на децата и като виждам колко много не е направено, естествено стигам до въпроса – как да накараме децата да се движат по правилата, след като от пешеходната пътека няма дори миналогодишен спомен, а подлезът отдавна е забравен, просто защото преминаването през него е невъзможно. Налага ни се да превръщаме в абстрактни понятия това, което си има съвсем конкретно предназначение. Днес, когато училището е затънало в професионалните си лабиринти, въпросът за безопасността на движението естествено не е номер едно. А общината е вдигнала бяло знаме. Просто няма пари за маркировки и съоръжения. Какво тогава остава за родителите, загрижени за живота на децата си? Нищо друго, освен старото, ежедневно повтаряно и безплатно предупреждение. Внимавай къде пресичаш!